аз ще го правя. И още веднъж искам да ви благодаря за това, че се стараете да на вас, уважаеми журналисти, правдиво да отразявате това, което се случва. На никому не е лесно, но дай Боже, ние се вярваме, че след Великия празник и за това, че България е една от немногото страни, където не са затворени църквите, Господ ще помогне и у нас ще бъде, може би, една от първите страни, където тази епидемия ще си отиде. Със същото малко и още по-малък брой заболели и заразени. Пожелавам на всички здраве. Още веднъж искрено благодарим на господин министър-председателя. Вижте, аз му благодаря, но мен нищо не ми трябва материално от него. Аз съм на 69 години и не ми трябва нищо. Аз имам каквото ми трябва, но му благодаря за това, че той с такова съзнание постъпва и към епидемията, и към хората, които са вярващи, и за които би било най-страшната епидемия, ако ние не ги пуснем на Великден. Знаете, освен епидемия има други болести. Има униние, има отчаяние, има нервни... И ние това можем да направим така, че, слава Богу, и едното и другото се стараем да опазим и да не се заразяват хората и да дадем възможност това, което е най-голямата мечта за вярващия човек, ние да не му го вземем сега в този голям празник. Господ да помага, да благослови нашата страна, нашия прекрасен народ и да скоро да забравим въобще, че е имало такава епидемия. Благодаря ви за вниманието. Ако трябва да кажа от страна на правителството, още веднъж благодаря и на патриарха, и на всички владици, които бяха на Светия Синод, и може би след като владиката Гавриил говори, става ясно до някъде защо са ни такива мерките. Факт е, че до сега, макар че в заповедта, не знам дали беше упоменато, но ние църквите и манастирите не сме ги затваряли. Факт е, че нашите свещеници и владици вътре в храмовете се стараеха и имам уверението на всички от тях, че особено по празниците всички карантинни мерки ще бъдат взимани не само от полицията, но и от духовните лица. Лично владиците, лично поповете ще призовават за разстоянието, маските или шал. Ако някой случайно без маски, много от владиците са си осигурили големи количества маски, за да се раздават безплатно на тези, които няма да имат. И заедно с колегите от МВР, на което ще им се разпореди, максимално, тактично, внимателно, след като отвън ще се води службата, ще има възможност да се направи тази дистанция, която и в момента се прави, най-великият празник, да можем да го почтеме. Аз самия не съм духовно лице, затова мога да призова българите да не отиват в църквите и манастирите сега, за да не се нарушава карантината. Владиците ми казаха, има толкова много хора, които, както владиката казва, униние, отчаяние. Варненския владика Дядо Иван каза, имам 30-40 човека, които ако не дойдат в църквата, то по-добре да ги убиеме. Това има... Да, има хиляди, които така, отиват заради традицията. Тях могат да ги призова да не отиват. Църквите ще светат, тек се си извършват литургиите, камбаните ще бият, защото те са ни спасили от робството, упованието и силата на народа е много важен и за моя радост всеки един от владиката пое ангажимент. Хигиената, дезинфекцията на ръцете, маските, разстоянието, отстоянието, недопускането, те самите ще призовават пред и вътре в храма тези, които ще дойдат да спазват всичките тези мерки. Защото, както каза Пловдивския владика Николай, много го уважавам, тези, вика, които са се струпали сега на бюрото за
да се регистрират за безработни. Те няма да са повече. Без това и много са намалели хората заради спазването на карантината в църквите. Само те, действително, които без това, това им е по-важно от да отидат в църква, от да го сложиш на респиратор. Това ми го обясниха всичките владици и не мога да не се съобразя с това. Факта за Цветница, за да не се раздават върби, защото се съгласиха с нас, че това масово ще разнесе по домовете и ако има малко зараза. И те се съобразиха с това. Колкото и пак да кажем, за първи път в историята сигурно, това ще го направят. Сиреч, правителството и синода и народа в случая трябва да са много, много дисциплинирани. Хем да можем да си почетеме вярата, хем да си търсим упование в Господа, хем както и аз им дадох пример, Господ помага, но в кошара не вкарва, казват старите хора. И затова Божията помощ и ние с нашите усилия и мерки да го направим. Между другото, понеже владиката Ловичкия Гаврил, преди когато аз бях юноша малко, но си го спомням много добре, той служеше в едно село до Банкия Вертикал. Клисура манастира, но иначе и на един велик ден комунистите, за да не ходят хората на църква, излъгаха, че има шап. И никой не отиде в църквите, защото всички тогава... Ще запазено да не могат. Просто за да чуят. Село Вертикал, аз го казах днеска на господин Борис, защото той, нали, е от Банкия, пък аз съм живял 12 години в манастир Света Петка над Банкия. По мое време нямаше и ток, нямаше и път. И една година, защото празника в селото беше Всички свети, беха решили партията да затворят селото, никой да не може да дойде от гостите, като каже, че има шап. И, нали, заразна болест по животните. Празника мина, никого не пуснаха. Някое време след това такъв страшен шап се появи. Измреха животните. Селата околи. Изхраниха всичкото сено, което имаха. Лято. И животните умряха от глад. Е, това беше такъв урок, че хората просто дълго време това... Аз съм свидетел на това нещо, аз съм бил там. И друго исках да ви кажа, ако мога още добавя нещо. Извинявайте, да не ви прекъсвам само. Сръбския владика, който знаете, че се заразил и е починал, въпросът е там, че той не много време преди да го в болница да го вкарат, той е служил преждеосвещена литургия с други духовници, заедно са се причастявали от една и съща чаша потир. Никой от другите, те са били проверени, не се е заразил. Това означава, че той, неговата болест не е получил от литургията, някакво друго място. Но по време на литургията заразата не се е предала. Това е факт, удостоверен. Затова не се страхувайте. Където е Божията благодат, там изгарят всички микроби, но ние ще спазваме всичко, което трябва, за да не, някой да не се съмнява, че може при нас да има условия за разпространение на тази зараза. Благодаря ви. Освен това съм уведомил синода, че Българска национална телевизия ще дава сигнал за всички желаещи да може наживо всички литургии от катедрали, от църкви, кой къде си избере, да могат да бъдат предавани наживо, да могат тези, които ме послушат, да си останат в къщи пред иконите, гледайки владиката, патриарха, да се помолят. Тея празници да ги минеме в карантина по този начин, кой е казал Господ, после има и още и други, и до година ще има Великден. Сега само крайно нуждаещите се, повтарям, те не могат да кажат отците, не идвайте в църква, защото това означава да си фърли расото. Цял живот, неговата душа е свързана с църквата, но ние като щаб можем, като правителство, да кажем само крайно нуждаещите се, както разрешихме да ходиш до магазина, да ходиш до аптеката, да ходиш на работа или да ходиш до банката, така и само тези, които имат истинска нужда, да отидат до църквата, до манастира, до това, което им е нужно. И имам уверението на
владиците, че всички ще положат максимално усилие, включително и с техните униформени служители, които са помощниците в църквите и в манастирите, да помагат на полицаите в създаването на ред, за да не излезе едва ли не, че нали, полицията създава реда, а заедно с синода, с духовенството, да направиме необходимото за тези, които не искат да се предпазват, защото ето, разрешихме вчера пазарите и сега на Младен Маринов съм казал, там където не са си създали ред, да ги затваря веднага. Ставаме, разчитайки, умоляваме да се спазва ред, изведнъж отиват и се накачурват всичките, все едно ще свършат ябълките. И за да разхлабиме мерките, колкото по-дисциплинирани ставаме, толкова повече ще разхлабваме мерките. Сега ще спреме пазарите, докато не си направят така, както в магазините, в веригите, на съответния ред, на влизане и излизане. А съответно, по места областните ръководители на полицията, както и Терзийски като директор, главния секретар, разпореди им да отидат да направят буквално планове за всяка една църква, за всяка една катедрала, защото в Ловеч има вече прекрасна катедрала, която се изгради, а нямаше преди, а нямаше на Троянския манастир, там всичко, което е да се уведомят поповете на места, заедно с полицията да създадат необходимия ред. Повтарям, само за тези, които действително нуждата им да отидат е по-голяма от страха от коронавирус. За да не убиеме духа в тези хора, които най-вече и заради това го се съгласих с владиците, че това е изключително важно за силата и на нацията. Трудно решение. Знам какво направиха, за да не ми задавате въпроси в Русия, в Сърбия, в Гърция. Ще си понеса упреците или наказанието. Ако не сме били прави с владиците и патриарха, ще се постарая максимално с колегите да въведеме този ред. Повтарям, задължително маски, задължително дезинфектанти, задължително спазване на дистанцията, излизане на отчетата извън затворените помещения по тези няколко важни за българското православно християнство време. Това мога да кажа, ако имате въпроси. Може ли въпроси дам? Ваше високо преосвещение. Само, нали може един по един? Ще останем за всички въпроси, така че да караме един по един. А дядо Владика, какво послание ще отправите в момента към богомолците да не губят вярата си в условията на това световно зло? И по принцип благодатния огън от България отива към нашите братия в Северна Македония. Сега ще се прави ли някаква организация на благодатния огън, който остана от тук да пътува за огъня, към... разбрах. За огъня ние имаме запазен от миналата година и северномакедонците също имат запазен. И владиците казаха, имаме, така че това не е без огън да останеме, ще дойде време, ще отидете, по-добре спестете тези пари, да купите маски или ако нещо за, е необходимо. Така че ние бяхме осигурили включително и флайт план, се казва, или транспортен план на самолета. Днеска благодаря за което, това са все пари. Аз допускам и съм сигурен, че в Северна Македония също някъде пазят този благодатен огън. Има някои манастири, които го пазят цяла година, така че и те ще могат да си вземат оттам, за да не се налага от България да им караме. А пък до година вече ще можем пак да идем със самолет, да дойдат и те с нас и да вземат. Значи, богомолците, на всички пожелавам щастлив, радостен празник, да се молим възкръснания Господ да ни избави от тая беда, която налегнала целия свят и нашата страна, да даде сили и мъдрост на всички, които ръководят държавата и да ни даде покаяние, защото на нас ни липсва солта много пъти, да видим своите грешки, да се стараем да ги преодолеем и Господ тогава действително ще благослови и всичко ще се оправи. Микрофончето, ако обичаш. Да.
Да. Да, вие не случайно споменахте, господин премиер, Разпети петък като един от големите християнски празници. Как... Ами, той е част... Той е част от цялата седмица. Да. Да, но тогава, на този ден, се събират много хора, които искат да минат под плащеницата. И те се редят на опашки пред храмовете. Говорихте ли дали масата с плащеницата ще се изнася от храма или тя ще бъде вътре? По какъв ред това ще стане? Само ако мога да добавя за второ възкресение, също е голям празник. Знаете, събират се страшно много хора в Света неделя. Там какво ще се направи? Аз мога да отговоря на въпроса. Вижте, плащеницата ще се сложи, когато хората влизат. Така ще държат 4 души и те да минават под нея, да не се налагат да минават под масата. Това сме го говорили с тия синод също. Тоест, те ще могат да минават свободно под плащеницата, която ще държат 4 църковнослужители. И ако получат... има друг изход, ще излизат да, други. Да, и ще получат същото благословение, което не се налага и не бива тая година да минават под масата. Ние ще ги призовем. Ние вече това сме го поели, ще кажем на хората в храма. А за другия празник? За второ възкресение, ми вижте, същите правила трябва да важат, както все пак второ възкресение не е толкова народ. Аз помня, аз съм бил в София от 1991 до 2001, не е чак толкова народа, колкото е на Великден. Би могло при старание да се направи да има разстояние между хората. Не е същото, както на Великден. И при нас в Ловеч има второ възкресение, но няма също такова чак събиране. Там идват вече обикновено наистина църковните хора на второ възкресение. А в София има много църкви и като църковните хора идат навсякъде, няма да се събират толкова много хора. Това е мое мнение за София. Поне така си помня, че е било преди 20 години. Господа министри, апостолов БГНС, ако можете малко повече подробности за организацията по отношение на пазарите, за които господин премиера спомена, че ви е нарил. Господин Маринов. Мерките, които разпоредил министър на здравеопазването, са в сила. Естествено, ние като Министерство на вътрешните работи следим за тяхното спазване, но отговорностите са на управителите и собствениците на тези пазари, както отговорни са собствениците на хранителни вериги и магазини, които съгласно заповедта могат да осъществяват търговска дейност. Забелязваме влошаване така на поспазване на мерките на пазарите с оглед и топлото време. Хората излезнаха да пазаруват съвсем нормално, но искам отново да ги призова. Много ми е неприятно, когато вечер ми докладват колко акта са съставени, защото аз смятам, че не е момента да наказваме, момента е да се пазим един друг и да спазваме това, което идва като заповед от Министерството на здравеопазването, защото то е важно за всички. Не смятам, че с наказания ще постигнем нещо повече, отколкото ако сами сме убедени в това, че излизайки на обществено място, трябва да спазваме социалната дистанция, да спазваме мерките за безопасност, препоръчваме да се носят маски. Знаете, че може да бъдат и платнени маски, които вечер да се изпират, да се изглаждат на висока температура светията и да се ползват многократно. Всичките тези мерки в комплекс снижават с много голяма степен вероятността да предадем заразата и да помогнем тази епидемия да се разраства. Разпоредил съм мерки на областните директори. До вечера ще получа доклада дали има промяна в поведението на собствениците и управителите на пазари. Ако няма промяна, както разпореди премиера, с местните органи на власт, ще предприемем действия по затваряне, защото те са опасни, повече са опасни зад гражданите, отколкото им дават възможност да си купат хранителни продукти. Въпрос от България ОНР. Как да бъде създадена точно тази организация на пазарите, предвид, че обикновено на една сергия работят между 1 и 2 души? Как могат зирането? Ми от двете страни на пазара се създаде пропускателна възможност и ще влизат по толкова хора, колкото могат да отидат на сергиите, като си напазаруват, ще излезат, ще влезат други. Вижте, пак казвам, ние сме едно. И ако си... Затова всяка дума започваме с умоляваме. Не разпореждаме, не забраняваме. Умоляваме. Между другото, това сега
Тъй като пика, който го очакваме, ще е седмицата след Великден. Горе-долу, в рамките на тези две седмици, очакваме, ако ще изпуснем ситуацията, да я изпуснем. Това е един много важен тест за дисциплината, нашата самодисциплина. Ако всичко мине наред по великденските празници и покажем тази самодисциплина, да можем да отворим по организиран ред парковете и планините около големите градове, за да може хората да поемат въздух. Просто само нашата самодисциплина, ето от колко държави наблюдаваме, в Германия каме там имат, само те създадоха ред и за това сравнение с другите, дали виждате показатели. Но самодисциплината. Сега е момента нацията да покажем, че сме самодисциплинирани, за да можем да отхлабиме, да дадеме въздух. В противен случай, пак казвам, да, много по-добре подготвени сме сега от преди месец. Болници, лекарства, апарати, дрехи. Но пика го очакваме до 10-15 дни. И още един премиер, ваше високо преосвещенство. Какво е вашето мнение за изказването на генерал Мутафчийски, че не трябва да възприемаме великденските празници като празници и каква е позицията на Светия Синод към този призив? Въпроси към двамата. Вижте, Великден за някого може да не е празник, но за нас той е най-великият празник. Аз съм вярващ християнин, монах. За мен е Великден е най-великият празник. Апостола на свободата Васил Левски веднъж на един Великден е решил в себе си, че за България трябва да работи за свободата на България, защото това ще бъде за България също един втори Великден. Така че... Искам да помоля. И Ангел, и Тодор Кантараджиев, и Штаба, и Гранична полиция, и самия генерал Мутафчийски са подложени под огромен натиск. Защото сутрин в 7:30 са при мене, 8 са при вас, после пак са при мен. Ако някой си мисли, че е приятно да издаваш разпоредби, заповеди, или нека да използвам думата, умоляваш хората, които при слънчицето, което чакахме, пролета, идват да стоят къщи затворени. Това е като на хирурга, когато реже или когато дава съответно предписание за едно тежко лечение. В момента, в който на мен ми кажат, казаха, трябва да те оперираме и 33 дена не мога да го мърдаш кръка. Ако може да ми кажат за 3 дена, но не може, това е. Това е коронавирус. Толкова, при толкова часове, ако му сметнете на Мутафчийски стоенето пред камерите или на живите им включвания, това са сигурно 20-30 денонощия, 10-15, това е непрекъснато. На всякакви въпроси. Във всякакво естество. Те го атакуваха Мутафчийски за това, че свали маската и целуна иконата. Нали така? Конкретно за този въпрос поисках вашето мнение. Моето мнение е, че Великден е най-великият ден. Това е, как да не е, най-светлият християнски празник. Да, и Коледа е много хубав, но аз Великден го харесвам много, защото тогава е възкръснал. И всички негови приятели, врагове са се... Абе, имам теория... с владиците, знам и тя ви е. Затова аз много го обичам Великден. Това казахте ли просто на генерал? Просто всичките тези неверници, където се вика, а така, случите се, видели как те разпанаха, какво те правиха, видели? А после и Тома неверни, и второ, и трето. Религията и нашата православна религия, ако я четете, тя е изключително мъдра. За всяко нещо има рецепта. За всяко нещо има тълкование. За всяко нещо може човек да се поучи. Стига да четеш с... И от Гьоте има какво да се поучиш. Но и от Библията има какво да се поучиш. А най-отпред пише, без Господа нищо не може да направите.
И как да затворят църквата, да не мога да се помолиш на тоя, който без него не мога да направиш нищо. И затова съм толкова признателен. Даже днеска нито ръка целунах, нито ги прегърнах. И за да покажем, че всички трябва да спазваме този ред, който сме убедени, че това да си измиеш ръцете, да се дезинфекцираш, да си сложиш марля, шал или каквото иде, да останеш на дистанция. Това не е и чак толкова трудно. Изисква просто само желание. Слушаме. Господин премиер, може ли въпрос от ПИК? Казахте току-що, че освен Великденската седмица, може би и в следващата седмица също е опасна. Мислите ли вече за Гергьовден, също много голям християнски празник? Днеска сутринта и за парада. Министър Каракачанов сме разработили три варианта. А, Б и В. Ако нещата са добри тогава, толкова ни се иска да е така. Вариант А. Ако нещата не са добри, вариант Б. И ако са много лоши, сме изпуснали ситуацията, третия вариант. Така че последно се разбрахме с него на 30 април да водиме пак този разговор, кой от трите варианта ще предложиме на хората за 6 май и за парада на 6 май. Така че ще ви помоля до тогава, ситуацията ще ни покаже докторите и от това, което бързите тестове и изследванията и социологическите проучвания и това, с което и с доцент Мангаров видяхте, включително се разбрахме. Какво показа? Показа, че ние дори не сме влезли в епидемията. 0,7% от 1000 и колко 20 или човека казаха от полицията, които са на КПП-тата, които са в движение. 0,7% заразени. Ние не сме почнали епидемията. Дай Боже така да остане. Защото ние и Бог да прости хората, които са починали, но няма нито един без тежко заболяване. И нощта с човека болния, Бог да го прости от Шумен. Но той има и рак на белия дроб. Да, сложена е короната там. Но той самия преди това има рак на белия дроб. Сиреч, ние с тези мерки пазим и хората с хронични заболявания. Пазим тези, които действително са най-уязвими. И не... Знам, че накрая ще излеземе ние виновни, защото ще мине, ще ви опазиме, тогава ще кажат, а сега. Но това е живота, както и владиците казаха. Няма някой неосъден от хората, но има си и достатъчно притчи. Може. Да ви кажа още нещо по предишния въпрос, дали е празник или не. Аз имам на библиотеката няколко яйца от 15 години от Великден. Едното от тях се е счупило без да искам. Трябва да ви кажа, че те вътре са поизсъхнали, нито едно от тях не се е развалило. А вземете друго яйце, сварете го и да видите колко време ще устои така. Е, това... Ако не е празник Великден, няма да стане. И друго да ви кажа, Богоявленска вода, аз имам от 15-20 години в шише, в обикновено условие, на стайни условия, сега да отворите водата, е току-що налята. Аз ако себе си лъжа, значи на ваше ви говоря. Това с една дума факт. Исках да кажа, че генерал Мутафчийски е подложен на голям стрес и може и той някой път да изпусне думи или да изпусне нещо, което след това не трябва да му виси като упрек, всеки го е правил. В желанието си да предпази хората, в желанието си да бъдем дисциплинирани, той може да каже всичко, за да предпази. Така че дайте да го оправдаем и да не му го закичваме това като брошка. Благодаря ви, господин Борисов, и искам да благодаря отново на ваше Преосвещенство митрополит Гаврил. Благодаря ви, че влязохме в диалог. Не се представих, Петя Кузева, Алфа ТВ. Благодаря ви за хубавите думи. Не е нужно мен да ме убеждавате. Едни други обаче имаше от парламентарната трибуна, от най-високата трибуна в България, позволи си да ги каже заместник-председател на Народното събрание.
цитирам, да не се дават с една лъжичка причастието на всички миряни, да не се правим, че тя е свещена. Господин Симеонов беше това, нямаше реакция никаква от Българската православна църква, Светия Синод. Кажете, обяснете на хората за лъжичката, колко е свещена. Вижте, в историята, 2000-та годишна история на църквата, няма случай, когато да се е предавала зараза чрез светото причастие. Няма такъв случай. Всичко е измислено. Аз ви дадох преди малко пример, как човек заразен от тая страшна болест, не много време преди да го приемат в болницата, е служил с други духовници, причащавали се от един и същ потир, след това други, никой от тях не е заразен. Колкото искате такива примери. Има свещеници, които се служат в болници с заразно болни хора, които ги причащават, след това те потребяват това причастие. Няма един случай, когато те да се заразили. Ние никога не караме на сила да идва да се причащава. Хората идват с вяра и с желание. Никой, ако не желая или се страхува, не е нужно да идва. Тези, които идват, те имат вяра и желание. И аз ви казвам, аз 40 години служа. 40 години служа вече. Аз нямам в живот си такъв случай, да мога да кажа, че от свето причастие някой се е заразил. Нямам такъв случай. Това ми дава вяра да живея, да вярвам. Иначе какво? Ако самият аз не съм убеден. А какво е казал Симеонов, явно и той дали е влизал в църква, не знам. Това си е негов проблем. Естествено, когато човек не е вярващ, той не може другояче да разсъждава. Логично е. Нали, логично е да мислиш, ако не вярваш благодата, какво друго можеш да кажеш, че от една и съща чаша една лъжичка няма зараза? Да, ама това не е обикновена чаша. Това е чаша с тялото и кръвта Христови. А иначе други случаи не бихме позволили това нещо, каквото и да е друго. Абсолютно. Ако ми позволите пак да кажа няколко думи в защита на колегите, да, от медицинска гледна точка е така и абсолютно правилно е казал. И не случайно, повтарям, и днес синода в лицето на патриарха и владиците, те не отричат карантинните мерки. Това, че, повтарям, да се дезинфекцират, да не се съберат, да не, те всичките са с по няколко езика, да не кажем и повече, и с доста образование, и доста четат, и доста знаят. Със сигурност повече и от нас. И има неща, които действително те ги възприеха. Ето пак казвам, само с върбите. Най-ме беше страх от върбите, от върбовите клонки, защото всеки отива, взима си, носи си ги и си ги слага вкъщи. И те направиха нещо, което до сега не са правили. Съгласиха се, че една върбова клонка, първо да минаваме с машини, да пръскаме, да носят с химикалите вкъщи, също не е най-доброто решение. И го направиха, за което съм им благодарен. Пак казвам, то не е и задължително. Всички призовавам, които могат, които имат вяра, упование, ще гледат патриарха, ще гледат владиците, ще гледат литургиите, иконата му е вкъщи, се помоли, си запали свещичка си на ръс и стамян. Но има хора, и трябва да бъда честен, това ме убеди абсолютно, че ако не отидат унинието и тревожността в немалка група хора. Да, може да са 30-40 в един град. Но това за тях ще е по-пагубно от това да се заразат. Вие ще отидете ли на църква на Великден? Оле? Вие ще отидете ли на църква на Великден? И какво си казахте с патриарх на Офит, ако не е тайна? Няма Великден, на който не съм ходил до сега. Никога не съм ходил в Александър Невски, не че не почитам църквата, но винаги съм считал и съм си ходил в Клисурския манастир, Дивотинския манастир, които са около банки, защото това не е време да се показваш. Това е време да се радваш на Господа и на празник. Винаги. Майка бях малък, милиционерите кръжаха около църквите, тя ме води от задния вход да влеземе, да се помолиме. Такива времена бях. Този път няма да отида. Значи по-малко вярвам. Значи по-малко, за да дам и аз личен пример, че по никакъв начин вярата ми няма да пострада, но за да не съм с един и още 5-6 души охрана, още 10, да речеме, стълпотворение по-голямо.
Господин Борисов, един въпрос, свързан с българската... Нека госпожата да каже. Еленица Маринова, БНР. Господин премиер, позволете ми да не се съглася с вас. Не само аз, но и една немалка част от българското общество. Само преди няколко дни вие казахте, че ни предстои да влезем в ада, а днес разчитате на вербални призиви и казвате на хората не ходете на църква и смятате, че българите са дисциплинирани и отговорни. Разчитате само на това. В дни на пандемия основното послание е за споделена отговорност, за единство. Не беше ли редно Българската православна църква сега да сподели мерките, които предприеха и останалите поместни православни църкви? Вие казвате, че не можете да лишите вярващите от това да се помолят на Господ, но те могат да го направят и от вкъщи пред иконата, ако това ще ни спести животи, защото целта оправдава средствата. Ние точно това правим в момента. Говорим да се затворят храмовете, вътре свещеник да отслужи богослужението, но без присъствието на вярващите, както правят останалите държави около нас. То и така ще бъде. С изключение на тези, които имат животоспасяваща нужда да са там. Но вие знаете, че и други хора ще отидат на църква. Не можем да разчитаме на това избирателно, който има нужда да отиде, който няма да си остане вкъщи. Трябваше да има ограничителни мерки и те да важат за всички. Затворете и магазините, затворете пазарите. Вече затворихме моловете, ваше високо правосвещенство. Затворихме ресторанти, затворихме търговски центрове. Аз ще ви кажа, в другите страни толкова страдат вярващите, където не могат. И не църквата е взела решение, правителството взели там решение. Знаете ли вярващите в другите страни, в Гърция, например, как величаят господин Борисов и ни казват, благодарете на Бога и се молете за него, че Господ ви е дал такъв ръководител, дето не направи това, което го правят в нас. Който желаеше да дойде на църква? Никой на сила не идва. Колкото можем да създадем условия, ви искате да затворим църква? Ваше високо преосвещенство. Ако бехте църковен човек, нямаше да го искате. Аз съм църковен и вярващ човек. Не сте, нямаше да го искате. Църковен човек така не може да разсъждава, извинявайте. Такива думи, ваше високо преосвещенство. Вярата е едно, а отговорността за здравето ни е коренно различно. Ние сме в дни на извънредно положение. А отговорността, че Господ ще ни помогне, и вярата, и вие погледнете историята, на какво ни учи историята. Колко случаи има, когато с Божия помощ страшни епидемии се прекратяват. Вие погледнете историята, описано е, доказано е. Ние това го знаем. Нашата отговорност е огромна. Не дайте да мислите, че го правим, понеже сме безотговорни. Не е така. Ние сме отговорни и ние правим всичко възможно, именно Господ да даде да се прекрати тая пандемия. Ние имаме в историята безбройно много случаи на това. Бих могъл да ви разкажа колко искате. Ваше високо преосвещенство, нали точно Библията ни разказва, че Господ се е молил в пустинята на река Йордан. Нали самият Христос казва, че Той ще се яви при всеки един от нас, там където двама-трима се молят, Господ да след тях. Не дейте да ме убеждавате в неща, които вие не разбирате. Църквата има нещо, без което християнин не може. Това е святата литургия. Тя не става на някъде на поляната. Или... Значи ние се молим, всеки човек се моли вкъщи, моли се в парка или където и да е. Но най-важното, центъра на живота на един християнин, това е святата литургия. Това нищо никъде не може да го замени. Господ е Господ, Той могъл и да не се моли, защото Той е Бог. Той е Бог, който дава благодат. Той ни е давал пример. Но Господ е бил и в храма, не само се е молил, както вие казвате. Така че един християнин, за него центъра на неговия духовен живот, това е святата литургия. Тя става святия храм, Божия храм. Господин премиер, отново се обръщам към вас със същия въпрос. Не смятате ли, че целта оправдаваше средствата, ако това ще ни коства животите на нашите близки и роднини? Те и до ден днешен църквите работят. И манастирите работят. И сега работят. Те не са затворени. И за това призовахме. И за това и днеска с синода говорим. И за това и владиците, в много от владиците призоваха да не се отива в църквите. Ще има и по телевизията, и по интернет, и много подобни. Знаете ли, от тая зала надали е и най-редно подобни неща да говорим.
Божието наказание със сигурност ще дойде към всеки, който не е вярваш. И ние сме създали цялата организация, с всички мерки, които не са и няма да има по-голямо струпване, от което в момента на улицата в София. Но сме си оставили да остане и светлинката, и камбаната да бие. Да ни даде сила и кураж. Само това е различното. Вие искате да отиде полицай и да затвориме портите. И да изгониме поповете. Това искате от мен, нали? Това е в превод казаното. Не, да не гоним свещениците, те да отслужат богослужението при закрити врата, без присъствието на вярващи, както ще се случи в Италия и Гърция. Да ви кажа нещо. На Тодорова събота, това е първата събота на Стия Велик пост, имаше много причастници навсякъде. В Ловеч има, в момента гледам втори случай на заразен, но нито единия, нито другия са били в църква. Нито един от тия, дето бяха и се причастиха, не е заразен. А много имаше причастници тогава на Тодорова събота. Това не ми ли е достатъчно на вас като доказателство? Какъв пример още трябва да ви дам? Че високо преосвещенство не беше красиво да влезете в словесен сблъсък, защото ние всички мислим за здравето и за бъдещето на нацията ни. Благодаря ви. Не, аз не ви упреквам. Не говоря, от своя име, не от владиката. Тези въпроси и във Фейсбук, и на моя профил, и като приказка, и включително и с Валери Симеонов, сега погледнах и други колеги са ми писали. Аз вярвам в силата и вярвам, че само с Божията сила, единството на нацията и мерките, които изброих, като съвкупност, мога да успеем. Ако ви бях слушал, не вас самата, защото за първи път май сте тука, или с уважение го казвам, и това, че задавате този въпрос, то не е, че не сте вярващ сигурно човек или не знам атеист ли сте, но то е въпрос, който трябва да се зададе. Той витае този въпрос и ние трябва да му дадем ясен отговор. Мерките заедно с силата, с духа и който може да не отиде, да не отива. Който счита и мисли като вас, да не отиде. Това не е малка част. Но има хора, които не могат. Просто не могат. Може би вие, като сте ходили в църкви, има по 3-4 човека, сте забелявали, седат си на столовете, смирени, жени, мъже. Не е така, с часове стоят. Забелязвали ли сте? Във всяка църква има такива. На тези хора е все едно да им отрежеме командното дишане. Това ми обясниха и владиците, и аз се съгласи с тях. Но представете си, не бяхме възприели тези мерки, както много други колеги и държави. Ние първи ги въведохме, добре се получиха, продължаваме да реагираме, според мен, адекватно за всеки един случай, да отпускаме, да затягаме в зависимост, докато този колективен дисциплиниращ механизъм не сработи, не стадния имунитет, а обществената дисциплина за справяне с тази криза, за да може и след това първи да започнем да отхлабваме мерките. Другите държави, повтарям, вие се заблуждавате по това, че казват след 2-3 седмици ще отхлабиме мерките. И ние сме го казали също, но никой не е отхлабил. Днеска Великобритания още с 3 седмици удължи извънредното положение. Пуст Лондон. Кой си е представил това? И не само. Рекорди всеки ден на умрели. Имаше 2-3 дена за тиши и ние почнахме да даваме Германия за пример. Не? Ми са 3 дена подред все повече умрели и заразени. Това е страшна пандемия. И ние, говорейки с синода днеска, не подценяваме ситуацията. Не считаме, че това трябва да се разхлабиме точно на тези празници. Че трябва да вземат
одялата и да седнат да ядат агнешко по Великден. Не, това не казваме. Ние казваме само тези, които не им е достатъчно вкъщи на иконата, на това да отидат, защото аз много съм запознат вече след днес. Литургията, това е духовното с кръвта и плътта. Затова трябва да има литургия в църквата. Затова станах отец. Без да искам. Така че да не губим повече време. Благодаря за въпроса. Правилен и изобщо не ви упреквам. Но да видим. Господ накрая ще ни отсъди. Извинявайте, ако някого съм обидал с моят тон, аз просто исках да защита това, в което вярвам. Господин премиер, само има един такъв проблем, че заради тези хора, силно вярващи, в църквите и на улиците трябва да излязат още много други хора. Полицаи, журналисти, всякакви хора, които са свързани с тези празници. Така че техният брой ще се увеличи. Това няма да са накрая една малка група хора, разбирате ли? Има много хора, които ще изпълняват служебните си ангажименти тогава. Ние сме изкарали, сме говорили с Национална телевизия, да дават директно от големите храмове, патриарха, владиците, литургиите, непрекъснато, безплатно и никой не кара журналистите да излизат в случая. Ние осигуряваме 100% покритие на всеки, който иска да види. Веднъж. Втори път. Полицаите и с, и без с трябва да са навънка за оказване на обществения ред. За опазването, за което им се заплаща извънреден труд. И, не на последно място, и искам още да ги възнаградя, просто чакам от Младен Маринов да ми даде да говори с синдикатите за тези, които са на първа линия, но работиме го в момента. Днеска и за артистите в свободните професии също, но утре ще го убива сутринта, искам сметките да ми направят. Но да се върна на темата. Полицаите трябва да са навън. И ако хората не излязат, ако хората, както и сега, в пъти по-малко хора отиват и в църква, и в манастир, не защото по-малко вярват, а защото действително разбират, че ако не отидат, е по-добре за всички и вярата им ще остане. Готови сме да компенсираме с каквото е необходимо и църквата, ако се продадат и по-малко свещи или по-малко приходи за тях. Въобще това не е тема. Материалното въобще не е стояло днес. Аз им казах, че съм готов, но не е стояло на дневен ред. Да го направиме колективно, заедно, внимателно. От османско робство ни е спасила църквата. И тогава хората са дрънкали камбаните и са си показвали по родопите, че са там. С дисциплина можем всичко. Ние в момента дори сме много по-разхлабени мерки, отколкото в другите държави. Не, че не ги забелязваме. Но на 1020 полицаи 0,7% от тестовете и на 1000 военни още по-малко. Сега ще видим и в Банско, като тестуваме. Дай Боже Господ да бди действително над България. Но мерките са си мерки. И затова сега, като виждаме как се движиме, това ни е най-ежедневните случаи са теста. Най-добрите тестове. И съм казал за смъртността утре да ви се даде колко е била миналата година, колко е бил миналия март, колко броя на умрелите, няма как да се манипулира. Али не мога някой да умре и да не го зачитат. Така че ще видите и тази статистика. Не мога, повярвайте ми, значи дете се вика, не мога да издам такава заповед с милиция и палки и бой да изгона хората от църквите и не затворя вратите. Ето това им го казах днеска на владиците. И затова ги помолих и те направиха отстъпки, които не са правили. И аз съм убеден, че заедно можем да хем да си запазиме духа, хем и да не
изпуснем епидемията. Това съм се разбрал с тях. Споменахте Банско малко по-рано. Ясно ли е кога ще се направят тестовете, тъй като получихме информация, че може би това ще стане едва следващата седмица на гражданите на Банско? Това ми е първия въпрос. И втория въпрос е, ден всъщност преди освобождаването на Стоян Мавродиев се появи протокол, който е от заседанието на надзорния съвет на банката, в който протокол се избира за нов директор на банката, Живко Тодоров. Запознат ли сте с този протокол? Какъв е вашия коментар? И мислите ли, че Министерството на икономиката като принципал на Българската банка за развитие трябва да понесе някаква вина за случилото се? Министъра не. Останалите да. И, мисля, че тази тема вече съм я затворил. Не искам и да коментирам. Каква беше първият въпрос? Кога ще се тестват жителите на Банско, тъй като имаме данни, че това ще... т.е. имаме сигнал, че това ще е едва следващата седмица. Днеска и съм възложил на Мутафчийски утре да ви изчете отговорите на Европейската комисия по въпросите за тестовете и поръчката ни от 1 милион тестове. Физически няма тестове в света. Физически. Днеска съм възложил на нашата индустрия да се опитаме да произведеме четчиците, те са с една специална материя отпред, дали можем да произведеме, за да правиме бартер. В официалния имейл на Европейската комисия се казва, че Испания, Чехия се съдат с Китай, където ние щехме поръчиме 1 милион от тези тестове. Добре, че ги спряхме. И там пише, надлежно. Утре нека се пак доктори да ги четат. Няма. PCR-а го считат за надежен. Бавният тест. Бърз тест към момента надежда няма. Сирич, мога ме накарате с натиск да похарчиме 20-30 милиона? Може, да. Не, че интересно, така пише в литературата. Второ, до кога ще ме питате за това при положение, че преди месец съм поръчал 1 милион тестове? Не на кой да е, на Европейската комисия. Те не могат да доставят 1000, ние чакаме 1 милион. И всеки ден като някакви латерни, бързия теста. Няма ги физически. Поръчваме, намираме по 1000, по 2, по 3, по 5 хиляди. Не искаме да тестуваме по 20, по 30 хиляди души на ден. Физически ги няма. Никъде в света ги няма. Утре правят 9 часа заседание на Министерски съвет да вземе решение да подпишеме от президента на Южна Корея след разговорни да... За 1 милион тестове. След разговора ни, чака една седмица, смисъл работи една седмица, днеска получихме отговор, да подадеме поръчка, да вземе решение, да ги платиме. После откъде ще и как ще дойде самолет, как ще и докарваме. И не може да си представите как се докарва нещо в тази епидемия. И стига, ако ги имаше, няма значение. Това, което се предлага, не е вярно. Цели държави се съдат в момента за дадени пари и си искат парите обратно, но няма кой им ги даде. И доцент Мангаров, видяхте човека, не, но и също мнение сме. Тук не става просто за 2 или 3 хиляди теста да речеме да ги намериме. Ние ни трябват милион, милион и половина теста. Трябва ни тази голяма поръчка да дойде. Извинявайте, но тогава се създаде впечатлението, че няма смисъл от масово тестуване с бързи тестове. Поне такова беше становището на щаба, ако си спомням прави. Това е за антителата. Едното и другото са хубаво да се направят в пакет. Това казват и в заключенията. Чето ги, но съм възложил утре надлежно да ги прочитат, докторите да коментират, защото все пак ние с вас, поне за мене си, не съм най... вещия в случая. Просто знам, че като циганета се молиме, а не само аз, и президенти, и премиери на най-големи държави се молят и търсят да намеряме, нали, казвам го циганета в хуя смисъл на думата, за да се намери. То вече, понеже всичко друго свършихме, само всеки ден.
Питам, добре, доцент Мангаров, приятели сме в живота, сега сме приятели, били сме приятели. Откъде и колко можем да намериме, за да е вярно? Ето, социологическото изследване излезе. И то ме притесни, защото ако бяха излязли, че 30, 40, 50, 100 души са се разболели, 300 да имат имунитет, знаеш как ще си отдъхна? Това са изключително ниски нива. Все едно не, сега почваме. А ние сме минали един месец. Може ли аз да ви ядосам малко? Ядосим. Може ли да ми обясните по каква логика България ще купува хинин от Китай при положение, че хининът се произвежда тук и се изнася за други държави, като например в Русия, и тук се говори за една ваша заповед, която обещахте още от 20 или 26 март, да се възстанови производството на хинин в България, който да бъде достъпен по аптеките за всички хора. Благодаря. Така, и пак да, като на предишния отговор. Едните казаха хинина, моя приятел, ако пази Боже, нещо ми стане на сърцето, сигурно при него ще отиз, Иво Петров ми говори цяла вечер, вечерта, сутринта за хинина. На другия ден професора Николай Младенов вика, вие вършите престъпление. Това е забранено, това е токсично, това дава еди какво си, така ли беше? Единият професор ми казва едно, другия професор ми казва друго. И за това на времето са го спрели. Аз като бях малък, с хинин ни ликуваха. Беха ни зелени хапчета, си изпомня. Помниш ли? Аналогия хинина. Ама тогава, но, защо ще купуваме от Китай? Кой купува от Китай? Няма ли да купуваме хидроксихлорин от Китай? Е, това какво общо е с хинина? Има ли общо? А? Не знам дали има общо. Младене? Ох, да, извинявай, но тук ни намерихте неподготвени. Утре го питайте Мутафчийски, колегите от РЗИ. Господин, затова важен въпрос, господин Борисов. Казахте, че темата е приключена, но не чухме вашия коментар по повод думите на Стоян Мавродиев, който снощи в национален ефир каза, че вие сте били подведен по отношение на анализите, които са ви били предоставени. Вие чувствате ли се подведен? Да. Не. Са, вижте, аз много хора съм уволнен. И най-лесното е подведен. Стоян Мавродиев от 17 години първата програма на ГЕРБ той я писа. Ако нямаш усета, ако нямаш усещането, ако нямаш то не е нюх, да имаш разбирането, че когато ние говориме как всяко едно фирмичка, магазинче или там, как да самоосигуряващите се артисти, творци да спасиме, изведнъж даваш 75 милиона кредит, най-малкото обади си и ми кажи. Чиста е сделката, толкова, така, така, така. Да знаеш. Защото това е ББР, тя действа по правилата на всички останали банки, но за народа тя е държавната банка. А като е държавната банка, да кажеш не съм знаел, звучи несериозно. А не съм знаел. Е, след като не съм знаел, не се чувствам подведен. Защото нямаше да им дам да направят. Колкото и да е правилна и каквото и да обясняват. Нямаше да им дам. Ще кажа, ще пазите парите, защото могат да не ни стигнат. Основната задача на правителството е да успее да опази парите за пенсии, заплати на структуро определящите жизнени системи на държавата. Пенсионерите, армията, полицията, лекарите, учителите, жизнено важните системи. Това е първата най-важна задача. Ние сме изпадали в ситуация, в която пенсията е ставала 3 долара. И знаем какво е било. Така че изведнъж много хора само за подкрепа започнаха да говорят. Един ресторантьор с златен ланец, и той го продаде ланеца, ще изкара 3 месеца.
Накратко за ВПР, че аз ви вкарах в темата заедно с вицепремиер Томислав Дончев. Обвиняват ви, че сте човек на Иво Прокопиев и сте се огънал под натиска на капитал. Това вярно ли е? Какво ще отговорите на Мавродиев и него ще го повишите ли? Кой да повиша? Мавродиев. Темата е, а дали съм човек на Прокопиев и на капитал, тварите публикациите им последните 15 години. Не знам колко ще намерите случаи нещо да са ни похвалили. Така че... Но тук ще... атаките са изцяло от Прокопиев, медиите и госпожицата, която в случая други интереси защитава. Аз не знам кой какви интереси Господин защитава, Борисов. Нито ми е работа да отговаря. Казах ви защо ги освободих. 75 милиона от Държавна банка в тази ситуация, без да ме уведомат, без да си уведомат принципалите. Считам, че не е красиво, не е редно. И да ви кажа честно, понеже Томислав Дончев, като го задавахте въпроса, ги гледах тогава по канал 3, мисля, че даваха директно. Като го видях, Дончев как неудобно се почувства от въпроса, още вечерта свърших тази работа. Въобще не съм чакал някой да ми обяснява дали съм подведен или не. Благодаря и мисля, че... Все пак тя въпроса не са за медийни групи. МВР и здравеопазване. Ако може един въпрос, здравеопазване и МВР. МВР и здравеопазването ще ви го остава. Владиката Синода се съгласи. Благодарим за което. Да си прекъснат заседанието. Да позволят на дедо Владика да дойде в Министерски съвет, за да не е на стълбите на синода да се бутат и да може спокойно всички въпроси да се зададат, за което благодаря. Но те чакат другите владици да се върне да работи. Него го излъчиха като говорител на всичките от това, което сме говорили. Така че ако към мен има друг въпрос, го задайте. Имам да към вас е също. Да. Значи, първи е малко да разведрим обстановката. Сега знаете, че българина винаги го измисля. Сега, като казахте за манастирите, интересно ми е на КПП-тата по изходите на града, ако някой каже, отивам до Рожинския манастир, отивам до Рилския манастир, как ще отсеете кой наистина е тръгнал по предназначение? И въпроси към министър Маринов и към вас, като бивш главен секретар на МВР. Колкото и да не е правилно. На двата поста, долу на отклонението и горе, по станцията ще наблюдават дали струпването е такова, че да стане по-гъсто, да го наречем. И ще помоля тези хора долу, като слезат другите, да се качат те. Така къде ще отиват? Се опитаме да отрегулираме движението, защото и на двете места ще отидат с коли. Да. Така че ще направим така, че по пътя да може да, ако приеме, че в един манастир 40-50 човека могат да спазват тези 2-3 метра дистанция, да не се струпват, да няма струпване. По толкова, съответно, ще го мислиме сега. Питат се хората къде отиват декларациите, които оставаме на КПП-тата. Общо взето гледам, че полицаите са малко притеснени, защото не знаят какво да ги правят, а са лични данни. Министър. Те чу, нали? Да, благодаря. Господин премиер, един въпрос. Извинявам се. Вестник Марица, това го знам. Ивайло Йочев, приятно ми е. Шефът на науката, образно казано на Европейския съюз, професор Ферари, напусна с скандал, би го казал, като обвини, че Европейския съюз не е дал адекватен отговор на коронавируса. Има ли някаква намесена политика тук, както дочух от нашите медици от щаба, или пък наистина Европейския съюз не даде най-добрия отговор на COVID-19? Благодаря ви. Европейския съюз е най-доброто нещо, което е създал света. И не случайно най-доброто място за живеене е Европейския съюз. И когато си създал най-доброто нещо, най-добрия свят, поне за мен е така, една критична ситуация винаги създава в подредения свят проблем. Вие видяхте колко разнопосочно тръгнаха държавите в Европейския съюз да се борят с коронавирус. Това трябваше да стане от 28 февруари с нас, всичко да се затегне, да се преобразува икономиката в тестове, в облекла, маски, респиратори, за първата линия, за медицината, лекарства, ваксини. Сиреч, това трябваше на първо место да се направи.
то още не е направено. И аз всеки ден заставам сутрин Мутафчийски, аз като ме питате с тестове. В България до 2001 година са произвеждани тестове. 2001 година са ликвидирани. Имали сме институт. Между другото, утре в 9 часа съм извикал доцент Маринов, се казва, който е оглавял, да видим при какви условия и как бихме могли, айде за този няма да стане, да си възстановиме този институт. Утре в 9 часа съм го извикал. Последен въпрос. До 2001 година сме имали един от трите най-добри института в света, казвам, след Щатите и Германия. Да, тогава бил към армията, към Варшавския договор, но бил изключително добър. Защо и как е разбит, оставам на журналистите да се занимават. Ще опитаме, както имаме най-добрата ваксина в света за туберкулоза, БЦЖ-то, 90% се произвежда в България от нея, ще опитаме в следващите месеци да си възстановиме този институт, за да можем да сме подготвени, не така да ме питате за тестове, а ние да си ги произвеждаме. И аз съм убеден, че имаме потенциал това да го направим. Важен въпрос за всеки българин. Щаба каза в началото, препоръчаме, еко казано, не ходете на доктор, звънете по телефона. След това същия човек отива в аптеката, там обаче не дават вече лекарства без рецепти, защото има проверки от по 5, по 6 институции, по 12 човека. Знам го и от Българския фармацевтичен съюз. Бихте ли предпочели модела на Гърция? На 30 миналия месец приеха електронна рецепта или поне на първо време, кой с каквото има, Viber, Messenger, да може да се показва и към министър Ананиев същия въпрос. Добре, дядо Владика. Ние да благодариме това за електронните рецепти, електронното здравеопазване. Ананиев е вече много. Желавам на всички здраве и весело радостно посрещане на великия християнски празник Възкресение Христово. Благодаря и аз. Да ви отговоря на въпроса. Наистина, в дните, няколко дни назад, се получи такова струпване на контролни органи, различни контролни органи, и по този начин се затрудни обслужването на хората, които отиваха да си купят лекарства. Аз изпратих писмо до всичките органи, които правят проверка. В рамките на 10 дена всяко една от институциите, те са 5, да правят по 2 проверки в рамките на 10 дена, така че на всеки един ден да се прави само една проверка от една институция. По този начин няма да има никакво затруднение за обслужване на хората и закупуване на лекарства. Що се отнася до електронната рецепта с информационно обслужване АД, работим по всичките основни компоненти, свързани с електронното здравоопазване. Това е електронната рецепта, електронното направление, електронното досие и още други елементи, други модули от електронното здравоопазване. Края на месец ноември сме си поставили срок да бъдат на лице тези неща, които наистина доста дълго време ги чака българския гражданин. А в момента какво да правят хората? Но и които им се казва, не ходете на лекар, отиваш в аптеката, обаче ти искат рецепта. Значи рецептата, когато той има рецептурна книжка. И фармацевта трябва да наруши закона, реално. Има рецептурна книжка, в която му описано с какво се лекува и с нея той може да си вземе лекарството, което му е определено от лекара. Ако, разбира се, е някакъв критичен случай, някакъв тежък случай, то не е казано, че никога да не се ходи при лекар, може да се отиде. Ако е спешен случай, ако е тежък случай, разбира се, че се отиде. Това не значи, че общо практикуващите лекари не работят. И към министър Маринов въпроса, къде отиват личните ни данни от декларациите, които оставяме на КПП-тата и как ще се процедира по Великден, въпрос, който е премиерът. Декларациите, които се представят от гражданите на контролните пунктове, се администрират от Министерство на вътрешните работи, от определени служители, които имат достъп и удостоверение за работа с лични данни. Естествено, спазват се всички правила за работа с лични данни. В същото време, част от тях се анализират и се проверяват дали данните, които са декларирани вътре, отговарят на истината.
това е част от контрола, тъй като там, където се установят декларирани неверни данни, естествено ще се търси отговорност. Пак казвам, явно не всички са отговорни към мерките, които са разпоредени, не всички могат със самодисциплина да ги спазват, така че е необходимо от време на време да се прати такива контролни проверки, за да се да не се получи така от безотговорността на определен брой граждани, ние да затягаме мерките за всички останали, които са дисциплинирани. В крайна сметка на много места така се получава. Искам да взема отношение и по въпроса дали ще го пуснем да отиде на манастир. Аз лично смятам, че какво се получава в момента? Ние правим едни стриктни мерки за спазване, обаче в същото време през задаване от вас въпрос се мъчим да угодим на всеки в неговите желания, които аз смятам, че лично ако в населеното място, което живее, има отворена църква, не е необходимо да пътува до Гложевския манастир. Казах, че някой хитрец вече го е измислил така. И ако трябва да говорим, не виждам защо сме се фокусирали върху църквите. Аз лично съм по-притеснен от това, което се случва по стари български традиции през почивните дни, да се събират големи фамилии на маси, да си обменяме идеи, да ядем, да пием, в същото време ще застрашим изключително нашите възрастни родители. Искам да се обърна към всички. Нека на този Великден да имаме смирение пред Бога, да направим това, което трябва за вярата, но да избегнем тези масови трапези, защото смятам, че там е най-големия проблем за пренасяне на заразата и за застрашаване на най-уязвимата група, това са именно възрастните хора. От случаите, които имаме и един от първите случаи с коронавирус, огнището беше станало точно от такова събиране, фамилно, семейно, без да се спазват правилата, виждате какъв е резултат. Моя призив е наистина да бъдем смирени и да не правим излишни пътувания. Ако не отидем на Гложинския манастир или на Троянския, да не се разсърдат, може това да го направим в църквата. Естествено, по мое разпореждане са спрени абсолютно всички отпуски и почивки на целият състав, който е по закона за МВР. Пожарникари, полицаи, оперативни работници. Всички те ще са на терен, за да гарантират спазване на мерките, достатъчно разстояние между хората, да не се застояват в църквите. Почти във всяка църква, аз знам от опит, има възможност да се направи потока от хора, да не се засича. Близа се от едно място, минава се през църквата и се излиза от друго място, така че може би ще направим възможно да няма голямо събиране вътре, но нека всички да сме отговорни към себе си, към близките и да се съобразяваме с ситуацията, тя е изварена. Господин Маринов, моля ви да кажете каква е ви работата в ромските квартали. Не знам дали имате наблюдения, но градският транспорт е пълен с роми, улиците са пълни с роми, пазарите са пълни с роми. Някой въобще работи ли с тия хора? Допълвам въпроса само на Ива. Направим впечатление, лични впечатления от преди две седмици. В Пазарджик имаше преди това проверки дни преди това, но откакто по-големия част от служителите са ангажирани по КПП-тата, общо взето отхлабиха режима и тези, които трябва да са под карантина в махалата. Виждат се полицейските свобода, разхождат свободно, защото полицейските служители са ангажирани с друго. Имаме проблем с определени общности, да кажем така, от българското общество. Те са по-недисциплинирани, така нямат лична отговорност. Разпоредил съм специално за София от утре да се предприемат допълнителни мерки по отношение на кварталите, където се забелязва нарушаване на разпоредените мерки, както вие отбелязвате. Ангажирал съм целият личен състав на жандармерията, който отговаря за София и за София област, така че ще затегне мерките. Колегите в областните градове виждате, че в по-голяма част на база на анализа също са взели такова решение в тези квартали да се засили полицейското присъствие, така че да ограничим доколкото е възможно. Пак казвам, разберете, тук става въпрос за огромен брой хора. Колкото и да съберем полицията, казвам, всички са на работа, но те не стигат и не бива да стигаме до там с физическа сила да въвеждаме тези мерки. Правим всичко възможно това да става с убеждение и с приканване, там където не става и с глоби, естествено.
Господин министър Младенов, извинявам се за уточнението. От заразените полицаи има ли статистика дали повечето от тях са били на КПП-та дежурни и евентуално там са заразени или пък става по всякакви начини? От деветимата колеги, които са дали положителен резултат на тези тестове за изградени антитела, интересното е, че те са от различни структури. Някои от тях са работили на КПП, някои са работили в районно, оперативни работници, но полицейската дейност е такава, че дали си на КПП, дали си на оперативен работник и работиш с човек, който е в стаята, даже аз бих казал, че когато си на открито и спазваш предпазните мерки, е по-малка вероятността, отколкото ако си в затворени помещения с хора. Така че не може да се направи анализ и фокус, че там е по-опасно. Абсолютно за всички полицаи, които работят с граждани и които си извършват служебните задължения с граждани, вероятността да се заразат е висока. Ако не спазват естествено и самите полицаи мерките, защото се натъкнах и на случай, когато, да кажем, има лични предпазни средства, но просто не ги ползват. Но вече мисля, че всички колеги разбраха отговорността. Това някой път се случва и в момент на бързина да свършиш работата. По принцип, ние полицаите често пъти, когато работим, не мислим за своята лична безопасност, а мислим за задачата, която трябва да свършим. Така че го отчитам като нещо нормално в първите дни, но вече всички трябва да са с предпазни средства.